Здравейте с нови въпроси, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Васил Василев се интересува от това дали ще има излъчване на Формула 2 и Формула 3 в България, предвид участието, разбира се, на Никола Цолов. И вероятно тези надпревари ще бъдат гледани с огромен интерес. Да, доколкото знам, се водят много активни преговори за това Формула 3 да се излъчва в България. Разбира се, в основата на евентуално появяване на Формула 3 на екрана е Диема или групата около Нова телевизия, защото те притежават правата за Формула 1 и много по-лесно и, разбира се, в така един общ контракт може да се сключи сделка за излъчването и на тези състезания. По принцип, когато се сключва контракт с ФОН или с компанията, която притежава търговските права, в тези контракти са предложенията за излъчване на Формула 2, за появата на състезанията и в интернет и така нататък. Разбира се, всяко едно допълнително състезание, което взимаш, изисква допълнителни ресурси, но се надяваме, поне последната ми информация е такава, че сделка наистина ще има. Преговорите се водят. Това е, което аз знам, към така началото на януари. Има време, разбира се, до старта на сезона, но да се надяваме, че ще бъде подписан договор и надпреварите ще бъдат излъчвани. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.